Имаме канализация, невладните организации до края от Золе, тия сороста, кои са, не знам, до подкачите Воздандока и сме залнали от това. От това, що не сме залнали, от улицата не сме залнали. Комунални и тия работи платени? Комунални се редовно, се регуляризирано. 28 години, като живееме тук, се сме укал до колена. С очи сме одиме надоле 500 метра, за да идеме до чаршията, да видиме доле, носим ги у ръцете кондурите надоле. На местната заедница нещо? На местната заедница се е поднесено, никой не реагира. Реагира за изборите. Како сега ти ще си дошъл за време на изборите и тия за време на изборите додат. Мерена е най-малко 15 пати, а не е направени ни еднаш от тия 28 години. Се е поднесено, подписи от цела мала, тук 12 кути ще имаме редом. Незадоволни сме от никой, ни от ДС, ни от ВМРО. Няма да гласаме, цяла мала няма да излази да нагласим. И така, незадоволни сме. Нищо, не ме интересира за партията. Аз съм пенсионер, не ме интересира, що вика Миле. Нека направят. Я го гледа, как се казва, я имам ту една нива, долази аз седа. Нека се оправи. Това се оправи. За партия, ние имам по партия, аз съм по партия.